Тук е обществено място. Ще научите малко. Ще научим, защото сме в България. Ако не е от България, трябва да се ходи български. Кой му ти ще си в нея, бе? Това е разликата. Разликата е, че аз съм българка. И разликата е, че аз съм българка. И разликата е, че аз съм българка. Татьяна, скажите, какие конкретные обиды вам говорили люди, которые вас обижали и били? Сначала та пожилая женщина, которая меня не впускала на площадку, она сказала: пошла вон. Я зашла и начала кричать: ты украинка, обзывать нецензурной бранью, говорить: Зеленский наркоман, Ативой в Украина. И здесь украинцам вообще нельзя расхождать на этой площадке. Добре дошли в първата емисия на медийния канал Прав текст, който е медиен канал към фондация Открито сърце. В този медиен канал ще отразяваме различни хуманитарни, социални кризи, правозащитни случаи, с които се занимава нашата фондация. Също така ще бъдем и контрапункт на емисии, които смятаме за необективни в българските мас-медии. Ще отразяваме социални и политически новини, анализи и други. С първото предаване днес искам да ви запозная с поредния отвратителен случай на агресия към украинска беженка във Варна. Не само вербална агресия, но и физическа агресия. Очудващото, че това се случва отново с музикантката Татьяна Юрина, която за трети път е насилена от български граждани. Аз влизах на тази площадка, и една жена подошла ко мне и сказала: вон отсюда. Вернулась ко мне и начала кричать гадости, что я из Украины, обсыпать нецензурной бранью и все такое. Я начала вызывать полицию. На меня накинулись две молодые женщины и кричали: украинка, пошла вон, заминавай в Украину. Они вас напали почему? Потому что они начали кричать, что нельзя снимать на камеру. А когда эта пожилая женщина кричала мне гадости, я ей говорила: подождите, сейчас придет полиция. Она продолжала кричать гадости. Я попыталась снять это на телефон, чтобы хоть какое-то было доказательство для полиции. И я понимаю, эти люди, женщины из этого кафе, на вас напали, ударили, взяли телефон и вытерли все видео. Да, они напали, начали выкручивать руки. Одна меня ударила по лицу, дернула за волосы. Другая начала выхватывать телефон. И у меня на руках сильные остались следы побоев. И потом она зашла в кафе, и прямо в кафе у барной стойки продолжила вытирать доказательства с моего телефона. И в этом еще участвовал мужчина. Два мужчины с ними были. Одного я не помню. Один тоже каждый вечер здесь сидит в кафе. И вместо того, чтобы разнять драку, ему, видимо, нравится, когда женщин бьют, он стоял, потешался и кричал: заминавай в Украину. И потом он у меня тоже отнимал телефон. Это должно быть видно на камере. Вы дали сигнал в полицию. Чего вам сказала полиция по вашему случаю? Полиция, когда приехала, они ничего не сделали. Сказали только: смотрите по камерам, идите, пишите заявление. Я сказала, что этот мужчина меня притеснявал на национальной почве и что за это есть статья, но полицейский меня уверял, что за это нету статьи. Всъщност искаме да информираме служителите на българската полиция, които очевидно имат пропуски в познаването на закона, че има закони в България, които забраняват дискриминацията на етническа основа. Законът за защита от дискриминация гласи: забранена е всяка пряка или непряка дискриминация, основана на пол, раса, народност, етническа принадлежност, човешки геном, гражданство и така нататък. А наказателният кодекс предвижда лишаване от свобода от 4 години и глоба от 5 до 10 000 лева за това. На 27 август, ден след побоя на Татьяна, екип на фондация Открито сърце отидохме да направим репортаж по случая в кучешката градинка до читалище Христо Ботев във Варна. Татьяна вече бе внесла жалба в полицията за побоя. Минути след като си тръгнахме, музикантката Юрина разпознава една от своите нападателки на улицата и започва да я снима, за да занесе доказателството в полицията. Тази дама. Нападателката й бяга от нея и се крие лицето. До когато вижда, че е снимана, се обажда на полицията и по думите на Татьяна
и казва, че има познати полицаи и че Татяна ще бъде арестувана. Татяна очаква с нетърпение полицията, надявайки се, че този път ще вземат мерки срещу побойничката й. За нейна огромна изненада, тя е набедена от насилничката си в побой над нея и над детето й. Разбира се, за това няма абсолютно никакви доказателства, освен няколко мълниеносно пристигнали лъжесвидетели, извикани от насилничката. По думите на Юрина, един от мъжете свидетели в кавички и е изтръгвал телефона от ръцете преди ден и трил съдържанието от телефона й в деня на побоя. И какво се случва? Татяна наистина е арестувана за 24 часа. Невероятно, необяснимо, брутално, но факт. Пристига полиция и арестува кого? Не насилника, не лъжесвидетелите, а жертвата. С мен е адвокат Пенка Бакалова, която е запозната със случая от самото начало и която е сезирала институциите. Тя ще обясни по-подробно какъв правен абсурд представлява целият този казус. Жертвата е арестувана. Някакъв коментар по въпроса? Жертвата има право да снима насилничката, която твърди, че е била насилничка по предходната жалба. Разпознава на улицата и има абсолютно право да я снима, за да покаже на органите на реда кой е той, който е насилил. Така че тя е била в правото си и не е нарушила никакви разпоредби, снимайки я на публично място. Вие видяхте експертизата на съдебна медицина. Бихте ли коментирали какво представлява това като член от наказателен кодекс? Експертизата показва, че са налице травматични увреждания, които са обусловили по своето съдържание лека телесна повреда. Когато е извършена без повод, без причина леката телесна повреда, са налице хулигански подбуди. Това е престъпление от общ характер по член 131, алинея 1, точка 12 от НК. Как ще коментирате коментара на полицията, която е казала и на мен, включително на жертвата, че няма право да снима на обществено място? В случая тя снима тази, която твърди, че е насилила, за да я покаже на полицията и абсолютно в правото си да го направи. След публичното огласяване на случая от Фондация Открито сърце, след контакт на Украинското посолство за този полицейски произвол, след намесата на депутата от Демократична България Стела Николова с ангажиране на министъра на правосъдието, Татяна Юрина бе пусната от ареста предсрочно в 22 часа вечерта, 10 часа след задържането й. Нашата правозащитна организация, заедно с адвокат Бакалова, внесохме мълниеносно жалба в съда срещу незаконното задържане на музикантката. В жалбата пише: заповедта е незаконосъобразна, тъй като е издадена от некомпетентен полицейски орган, без да е спазена изискуемата форма в нарушение на процесуалните правила при неправилно приложение на материалния закон. Приложената принудителна административна мярка не е съобразена с целта на закона. В заповедта липсва фактическо описание на престъплението, правната квалификация и обстоятелствата около него. Не става ясно въз основа на какви факти и обстоятелства административният орган е направил своето предположение за евентуална съпричастност в извършено конкретно престъпление и съответно за необходимостта за прилагане на принудителна административна мярка задържане за срок от 24 часа. Ще следим много отблизо развитието на този скандален случай и ще информираме обществото за него. Подкрепете нашите правозащитни усилия и канала Прав текст.